Здравейте, уважаеми зрители! В предизборното студио на телевизия Добрич днес гостува господин Веселин Колев. Той е водач на листата на Български възход за 8-ми многомандатен избирателен район Добрич. Здравейте, господин Колев! Здравейте! Кое всъщност ви мотивира да се кандидатирате за народен представител и то точно от Български възход? Мотивира ме обстоятелството, че от 30 години област Добрич върви назад. Според последното преброяване, ние сме на второ място отзад напред по намаляване на населението. Ние сме областта, вероятно, с най-лоши транспортни връзки в цяла България. Ние сме областта с най-лоша водна инфраструктура в цяла България. В област Добрич до сега не е дошъл нито един голям български или чуждестранен инвеститор. Това не може да продължава така. Радвам се, че намерих съмишленици в коалиция Български възход, както и от членовете на листата на град Добрич, на коалиция Български възход. Изтъкнахте много проблеми за решаване в нашата област. Кои обаче ще бъдат вашите приоритети? Нашите приоритети на първо място са изграждане на магистрала или 4-лентов път Добрич-Варна. Пътят е изключително натоварен. По него преминават граждани и автомобили от град Силистра за град Варна, от ГКПП Йордан Йовков за град Варна, от град Добрич за град Варна. Много от нашите съграждани работят в град Варна, както и граждани на град Варна в град Добрич. Така че скоростта, която се развива там, е 60-70-80 км, което е изключително ниско. Не е нормално да бъде трафика да продължава за 40 км цял час. Случва се множество пътно-транспортни произшествия с множество жертви. Считаме, че това повече не може да продължава така. Този проблем е крайно належащ и ще реши както проблема с пътно-транспортните произшествия, бързото придвижване и също и с намирането на един голям инвеститор, който да инвестира в град Добрич, по която транспортна връзка да той да довежда суровини, материали и стоки до себе си и обратно. На второ място, като приоритет, считаме, че следва да бъде довършено изграждането на пътя Добрич-Албена. В участъка от село Одърци до разклона за село Батово преди село Църква. Пътят е почти довършен. Необходимо да се изгради едно мостово съоръжение. Голяма част от жителите на град Добрич и околните села работят по Черноморието лятото. Пътят е изключително натоварен. Наподобява пътя Добрич-Варна. Това би довело до развитието на туризма в областния град чрез по-бързо придвижване и по-удобно придвижване. Отделно това се случват и множество пътно-транспортни происшествия по завоите на батовските баири, които водят и до смъртни случаи. Този приоритет смятаме, че можем да го изпълним най-лесно и най-бързо. Третият ни приоритет, това е решаване на водните проблеми в малките населени места. Не е нормално в 21 век хората в малките населени места, говоря за Росеново, Божурово, Стожер, Царевец, както и други населени места, да не могат да си пуснат пералня, да не могат да се изкъпят, да не могат да осъществят най-обикновени свои нужди. Затова смятаме също, че не може да продължава така. Имаме решение на тези проблеми, имаме идея как да бъдат проектирани съоръженията, имаме идеи как да бъдат намерени средства, с които да бъдат решени. И на четвърто място предвиждаме довеждането в град Добрич на един голям инвеститор. Без значение български или чуждестранен, без значение в кой отрасъл на промишлеността. Знаете, в Добрич имахме силно развита машиностроителна промишленост. Не виждам пречка да бъде доведен инвеститор от областта на IT сектора и примерно една аутсорцинг компания. В Добрич има езикова гимназия, която би захранила тази компания. Може би отрасъл хранително-вкусова промишленост. В Добрич има изградена
нова пречиствателна станция, която има капацитет да поеме нови инвеститори. Вероятно всички се задаваме въпроса защо до сега в област Добрич не е дошъл нито един голям инвеститор. Отговора го дадах в предходните приоритети, липса на транспортни връзки, а вероятно и лоши отношения от всички власти. Затова този инвеститор би решил множество проблеми, включително с повишаване на работната заплата в областта, а също и с привличане на жители от други области, включително и от нашата диаспора в Молдова и в Украина. Тези ваши приоритети обаче през годините, да ви кажа честно, в почти всички предизборни кампании сме ги виждали в програмите на едни или други политици. Откъде имате самочувствието, че точно вие обаче можете да ги осъществите? Не съм правил проучване на предизборните кампании на други политици. Това са приоритети, които ние сме извлекли от разговорите с нашите съграждани в областта. Тези въпроси те ни ги поставиха, ние взехме тези, които можем да постигнем. Да, целите са амбициозни, но ако ние не започнем да ги осъществяваме, те никога няма да бъдат реализирани. Пътя Добрич-Варна, знаем, че ще започне с проектиране, знаем, че ще започне с отчуждаване на имоти, но ако този процес не започне, той никога няма да бъде осъществен. Така че целите са амбициозни, но смятам, че с една сериозна енергична работа можем да ги постигнем. В последните дни общественото внимание неминуемо е обърнато към обедняването и бих казала дори огладняването на народа. С инфлацията, с всички кризи, които ни постигнаха. Кажете, какво предвиждате в социалната сфера? Социалните проблеми или основният социален проблем в момента не е социален, а икономически. Това е високата инфлация. Тя произлиза в голяма степен от високи цени на енергоносителите. Оттам високите цени рефлектират върху потребителските стоки, които също поскъпват. Имаме информация, че част от предприятията предвиждат да затворят, които работят с енергоносители. Това би довело до значителна социална криза, тъй като първо няма да постъпят дължимите средства в бюджета от тези предприятия. Второ, всички или голяма част от работещите в тях ще бъдат освободени, които ще легнат на плещите на социалната система. Основна задача е да запазим тези предприятия да работят и хората да могат да работят в тях срещу едни добри възнаграждения. Справянето с инфлацията може да стане по един единствен начин. С водене на преговори с доставчици на енергоносители. Лично мое мнение е, че 25 стотинки субсидия за горивата не функционира правилно. Тези 25 стотинки отидоха в портфелите на големите доставчици и разпространители, докато за народа на практика не остана нищо. Така че, овладявайки инфлацията и свеждайки до едно ниско ниво, в момента тя е 17% до предходния месец, дори ние да увеличим заплатите и пенсиите с 10%, на практика това увеличение не може да се реализира. Затова една инфлация намалена до рамките на 3-4%, едно увеличение в рамките на 10%, което е нормално, би довело до едни по-високи доходи и до едно реално увеличение на доходите на гражданите. На следващо място. В крайните села и на общините са на лице изключително лоши транспортни връзки. Гражданите нямат равен достъп до здравопазване, образование, до администрациите. Една добра транспортна схема, която бихме реализирали, осъществили на базата на консенсуса и с общините, би подобрило значително обслужването на тези населени места. Така малките населени места биха били привлекателни за живеене за младите хора. Затова моля и призовавам всички граждани на област Добрич да гласуват за коалиция Български възход с бюлетина номер 15. Купуването и продаването на гласове е престъпление.